Здравейте, приятели! Дойдохме да ви дръпнем една лекция. Дойдохме за 2 нощувки в хотел Брентъс, Циговчарк. Да посетим това място, защото е сравнително ново и няма година откакто съществува хотелът. Намира се до Батак, язовир Батак. Въздухът е толкова чист, колкото и на предното място, което бяхме. И това ли беше? Изчерпа се. Не, беше, продължава с просто. Така, че само за после се пазиш. Толкова си. Хубаво да идем. Той е добъл. Ние отиваме на спа. Чакай сега. Отиваме на спа. Мисля, че пак оцелихме топ време за спа и за почивка. Няма проблем. След малко някоя буря. Водата как е, Петко? Добре е водата. Чулен в естествения си хабитат. Да ви покажа малко реалността. Някои хора работят, други се почиват. Кафето в ръката, моля. Кой е принцеса, чакай. Принцеса. Аз съм принцеса, бе. Принцеса, бе, више, с лаптоп, бизнес домата. А що топло млякото? Я без партинци. Хотелът разполага с външен басейн, който е разделен на 2 части, като има по-плитка, по-тъпла част и тази по-дълбоката реално е една идея по-хладна, но и двете води реално са топли. Има огромно спа, бих казала, на 2 етажа. Пред секса. Така, за спа комплексът. Смея да кажа, че спа комплексът е достатъчно голям и има абсолютно всичко. Като започнеш от 2 басейна. Един е по-дълбок, другия е по-плитък. Имаш сауна, арома сауна, имаш парна баня, имаш солна стая, имаш 2 джакузита. Отделно имаш втория етаж, който е с хамам, турска баня. Мисля, че е турска баня се казва. Да. Също имаш и още една сауна. Арома сауна, релакс зона, масажни отделения. Общо взето е доста очароващ. Площта на хотела е голяма. Разполага с... не знам с колко стаи. Ние сме на 3-я етаж. Има 4 етажа. 3 етажа има. Огромни хотели има сега. Това не е голям хотел. Ай сега пак си до страната. Голяма Имаме противоречия за размерите. Значи, ресторанта от предното ви, ресторанта беше малък, сега такъв хотел е огромен. Той не е огромен. Имаме някакви противоречия за размерите, явно. Различни виждания. Не. Да изкараме рулетката. Да, сега ще почнем да намерим. Така. Среден на големина е явно хотела. Достатъчно голям, така ще ви го кажа. Има си тераски. В момента сме даже на едната тераса с красив изглед към язовира. Залеза се пада зад нас. Надявам се, може и да го видим по някое време, ако се разместят малко облаците. Естествено, ние оцелихме време, в което... Кажи. Ами ти се виждаш в началото залеза, какво ще може да го видим? Ти почваш с залеза. Облаците.
Ама не бе, ти имаш контра-монтра, виждаш се залеза. Нищо не се смисъл. вижда в момента. Аз казвам ти, прекъсвам ли така, Не, като просто говориш? аз съм професионално изкривяване и знам Имаш като професионално като изкривяване. направиш, като го накътваш, после, нали, след това става малко объркване. Нали, защото ти сега го гледаш на... Човека само обича да ме прекъсва. Смисъл, 2 минути не ми пипай. Не ми... Така. Има страхотна гледка към язовир Батак с залез зад нас. Ние сме на тераската, както казах. Доста е приятно. Както спомена Петко, въздуха е чист. Хотела бих казала, че е поддържан. Изглежда добре. 4 звездени по принцип. Постарали са се хората. Материалите, с които е направен, са камък и дърво. Камък, дърво и кожа. Да, камък, дърво и кожа. Много са инвестирали. Много пари са инвестирали в хотела. Това мога го заявя, защото има страшно много детайли, които са вникнали в тях и са ги вложили в хотела. Има еленчета навсякъде. Още с влизането ни посреща един елен на входа. Елен ли е сърничка? Елен ли? Изкуствени елени. Не истински, изкуствени елени. Посреща ни едно огледално еленче, така да го кажем. Логото им също е във формата на елен. Брента Спа Резорт. Добре, нека да минем малко по-към негативната част. Ето, ти си човека. Тя не е негативна. Не е негативна, градивна. Казвам градивна. Зори ще сподели някои неща, които са градивни. Нищо против хотелът. Просто искам да споделим неща, които може би е добре да обърнат внимание, защото в крайна сметка хотела няма и година. Първото нещо, което ми направи основно впечатление, нали, освен колко е красив хотела и така нататък, беше музиката в ресторанта на обяд и вечерта. Просто беше голям мешъп от стилове на музика, езици, на които се пее. Нали, от българска музика минахме на испанска, на италианска, на какво още, на гръцко мина. По-скоро да се придържат хората към един стил или някаква... Няма бе, казваш го и това. Няма. Няма. Не бе, Няма. сега, не съм обижда. Казват истини нещата, които... Истински. И ти като ма нещо ме прекъсва. Първо нищо не разбираш. Моля ви, придържайте се при някой. Ама хората какво... Казах, хубаво ще е да се придържат към един стил музика. Не, виж сега, а не аз да как би го казал, да ти го кажа директно. Аз как би го направил. Смятам, че музиката влияе много силно на настроението на хотела и като цяло на атмосферата. Музиката е психологически много важна, аз съм го чел това нещо. Не, това го знам, че много влияе. И много е важна самата музика, защото тя ти създава атмосфера. Тя е 50 на 50, както в киното, 50 на 50 картина и музика. Това е много важно. Разбира, че искаш да кажеш. Мога да го кажеш по този начин, което е супер, нали? И да кажеш. Много обичам да ме слагат да ме в устата. В крайна сметка, нали? Не го Музиката влияе психологически на съзнанието. Така че може да направите такъв мешъп от музики и стилове. Това ще вкарам между това, което стана в момента, ще го Човека вкарам. иска да каже той, ама ми вика на мен да аз да говоря. В смисъл, след малко ще пропея. Друго нещо, което ми направи впечатление е, че даже не знам, това полили ли се наричаше в ресторанта. Да, в смисъл, аз много гледам. Вманиачена съм малко на тема чистота. Директно, да си кажем. В ресторанта забелязах на самия полили, че имаше фрак. Така, това е от списъка. Не е антиреклама, просто съвет. Да. За душовете искаш ли ти да кажеш? На душовете, да. Ето, ние ги снимахме душовете. Сега това пак се е градина критика. Двата душа, които са точно до сауната, парната баня, джакузи. Това е една пита. Разбирам, но аз се чуря в кой ъгъл да отсира или къде ще отиде историята, за да мога да се изкъпя. Проблема на работещите хора с компютър. В 21 век е много вероятно на вас да ви трябва интернет, обхват или Wi-Fi. Както на мен ми трябва реално качествен Wi-Fi и обхват, които липсват. Снощи отидох даже до рецепция, защото тотално ни изчезна Wi-Fi, който беше доста слаб в нашата стая. Просто изчезна и аз отидох до рецепция да попитам, да помоля хората, нали, по какъв начин можете да ми съдействат.
и рестартираха рутерите, върна се, но пак беше мега слаб. А обхвата, с който разполагаме тук, лично моя е доста слаб. На Петко също е слаб. Зарежда, но много бавно. С едни и същи Последни телефони, модели? различни оператори. Нещото, върху което може би трябва да се работи, е добрата Wi-Fi връзка в всички стаи, тъй като доста хора, когато ходят на почивка, си взимат лаптопа с тях, за да работят дистанционно. И е необходимо. Хотелът е много хубав. За трети път може би го повтарям или четвърти. Не е яко, когато направиш нещо толкова хубаво и да няма и година и вече почва да се амортизира. Разбираме, всичко е пари, струва, скъпо е, но пък и може би и самите, то не може би, те са виновни, за да се случи, това са самите клиенти, защото не се пази. И това е, може би, към тях, към хората, които отиват някъде, правят нещо, наемат. Нали, всички знаеме, има къщи, има апартаменти, които се наемат. Пазете ги. В крайна сметка някой е инвестирал пари в това нещо, за да съществува. И то не е малко пари инвестирал. Поне не бъдете груби и не си оставите най-ганното на тези места. За нас хотелът, мога да кажа, колко? Рейтинг? Ще има ли рейтинг или няма да има рейтинг? 7 от 10. Добре, аз бих му дал и 8. Друго важно, което забравих да кажа. В стаите е чисто. В смисъл. Това, което казвам, относно чистотата, става въпрос за общите части. В стаите е много чисто. Важно ми е на мен, така че нямам забележка от тази страна. Чаршафите са изгледани, всичко беше перфектно подредено и така нататък. Още, нали, с пристигането. Има много жени, които чистят през целия ден. Ги виждаме. Не е просто сутринта да минат и да изчистят там някакви неща. През целия ден ги виждаме в самия хотел, така че те си вършат добре работата. Просто има неща, на които може би трябва да обърнат внимание. Такива детайли, които съм сигурна, че може би само аз виждам. Но все пак. Това не сме много такива педантични. Много сме капризни. Хубаво е, че Персоналът е учтив. Да, точно това ще я кажа. Отзивчиви са всички. Какво сме пожелали, са ни го дали. Ние на нашия престой разполагахме с закуска и вечеря, които и двете са Полупансион. Да, полупансион, блок маса. Закуската беше разнообразна, имаше си, бих казала, всичко. Стандартни неща. Стандартните неща, които трябва да има на една блок маса. Вечерята имаше си готвени неща. Аз като, нали, и Зори, разбира се, като чревоугодници бих казал, че обедното им меню беше много по-вкусно, отколкото блок масата. За изненада на Петко, аз искам, ако можете, да оставите по един коментар, в който може да напишете кой хотел бихте искали да видите от нас за следващото ни видео. Петко, ти нещо да кажеш така? Чакай пак да го повторя. Не, добре. Просто мислех, че кажеш кой от нас двамата искате да видите следващото видео. Мислиш, че това ще кажеш. Кой бихте искали да е следващият хотел, на който да отидем и да направим видео за него? Може да оставите в коментар. Ами това е, което исках да кажа. Добре, цяло и до скоро. Чао.